мазнините. Да кажем, имам 20% мазнини, тежа 80 кг. По 20% мазнини са 16 кг. 20% мазнини за един мъж на моята възраст, това е едно перфектно тяло, грубо казано, но съвсем в отлична форма един мъж. Това са 16 кг. По 9,1 килокалория на грам. Това дава над 100 000. Това са примерно за колко? За 3-4 месеца енергия. Така че енергия има. Да. А някои се притесняват по време на поста, че се разграждат много мускули. Кое първо се разгражда? Мускулите или мазнините? Не се разгражда толкова и мускули. Не, може да се закуби мускулна маса, но тя е за сметка на мазнините, най-вече на мазнините между мускулните влакна, между белтъците. Значи, има в книгата на Суворен не бях чел последно. Има случаи, когато на Суворен бях чел, има случаи, когато дори след пост спортистите са се постигали върхови положения. Без храната, само там е психологическия момент, нещо изглежда страх, когато човек само поеме някаква храна, става някаква възбуда вътре на енергията. Не е изяснено точно това как се случва. Очаквам да се открие една книга, която ще ми даде повече яснота. Но тези хора са подобрили върховите спортни положения, резултати след пост, след дълъг пост. Може да се разградят мускулни клетки. Малко разгражда се и белтък, но това са болни клетки, от които нямаме нужда. Аз съм забелязал, че, примерно, не губя физическата си сила. Няма значение мускула колко ще го направя. А вода? Обезводнява ли се човек по време на сухия пост? Не се обезводнява, защото от мазнините на всеки грам разградена мазнина се освобождава 1 мл или 1 грам чиста, нали, относителното тегло. Долу-горе толкова, се освобождава 1 мл чиста вода. И тази чиста вода, тя е преработена, тя е структурирана. Като имам предвид, като казвам структурирана, тя е филтрирана. Минала е през всички филтри на черва, разнесена през кръвта, през клетъчната мембрана. Като казвам структурирана, нейната молекула, която е носител на информация, тя е подредена по начина, по който в нашето тяло да функционира най-добре. И Филонов казва, че тая вода, вътреклетъчна вода, нали, вода разградена от мазнините, не вътреклетъчната, тая от разграждането на мазнините, тя е толкова чиста, че не е примерно, можем да я сравним с водата от планински извор, тази, която пием от магазините, извор или навън, тя е като оточната вода, която пътува по канализацията. Дехидратиране няма. Аз съм забелязал, защото в началото, нали, като тръгнах по този път, знам, че трябва да се пи много вода, там по колко литра вода, нали, там по 3-4, зависимост от теглото. Няма никакви подобрения. Трябва да минат месеци човек да се налива с вода. И тук е явно организма, той се създава вътре някаква среда, която му пасва. Колкото вода да се налива, ние само го затормозяваме. Докато не махнем тия токсини от клетките, за които мазнините се служат и като депа, няма как да се хидратира хубаво организма. Губил съм до 1% вода, което е нормално и в ежедневие човек да загуби до няколко. Но това, което съм забелязал от личната си практика, че след поста, веднага ми се подобрява хидратацията на тялото. И като започна да се затлачва, естествено пада. Това нещо не може да се постигне по никакъв начин. Има ли опасност от авитаминоза и други, от липса на минерали и други по време на сухия пост? Казахме, че всички показатели на кръвта са окей, след 2-3 дни, 4-5, имунитета до 80% се повишава. Имали сме клетки, разграждаме го минералите, веществата, витамините, всичко е там, всичко е в организма.
Но по време на пост организма, примерно ако се вземе тогава е в най-економичен режим, ако се вземе за база, ако човек се храни и то няма как на практика да бъде с чисто въглехидратна храна, само въглехидрати, чисти въглехидрати, то е със 7% по-лоша ефективност. Ако са само с чисти мазнини, ефективността вече пада с още 7%. Така ми става 100 единици, ако е по време на пост, с мазнините става 140 единици. Ако са нужна като енергия, да кажем, на организма, за да се поддържат, нали, процесите. Ако се храни само с белтъчини, са нужни 140 единици енергия. Казвам, че за база приемаме 100 единици. 100 като база, единици, по време на пост. 106-107 с въглехидрати, 114 с мазнини и 140 с белтъчини. А обикновено ние се храним с месена храна. И какво се получава тогава? Нашата ефективност е в пъти, буквално влошена. Особено ако едем повече белтъци, както да. Има такива концепции. Само това изследване, мисля, че в книгата на доктор Олга Елисеев го има това изследване, има повече подробности. Може и да греша с книгата. Само там е видно коя храна е за човека, примерно. Да кажем, малко ресурс, нали? Защото всяка храна взема и дава. Значи много повече енергия се иска да отделя организма за белтъчените.